Започваме коментара на клас Б. Жоро, искам да те попитам нещо. Видях, че слагате някакви тежести в оранжевия форт. Да, това са наказателни тежести, които преобладават в клас А и клас Б, тъй като е време да се научат състезателите вече да не спестяват тръби от ролбара или от интериора с цел лекотяване, защото получават тежест, която има във вреда. Ето тук, примерно, тази Шкода с сменен двигател също показва доста добри времена. Да, тя е доста интересна, между другото. Да, виждаме тук и доста традиционни състезатели. Ето като това Audi на Drag Power, който подобри личния си рекорд в една от гонките. Тук има също нови участници. Има и доста от старите ни познайници, като тази Mazda